Мамо, ще подпишеш ли бележника, моля те? Бележника ти? Какво ми трепериш като лист хартия, бе? Ами не треперя като лист. Да нямаш пак някаква тройка или четворка, а? Тройка и четворка! Писна ли тройка и четворки да ми носиш? Ами не е тройка и четворка. Надявам се някаква петица. Ще подписвам тук аз. Какво и къде е оценката? Кой е това, бе? Какво е това, бе, олигофренче? Това е двойка! Имаш двойка! Имаш двойка! Двойка! Успокой се, мамо! Това е само двойка, мамо! Моля те!